За да запали коледните светлини на елховото дръвче, в Пазарджик, директно от Лапландия, дойде самият дядо Коледа. Здравейте, малки и пораснали дечица на този прекрасен град! Ние с Снежанка бяхме в Хавайли беше, къде беше тази страна? Но искам да ви кажа, че за нищо не замеря моята стара снежна Лапландия. Защото човекът е ценен там, където е. Дори и да ходи, да обикаля други държави, да се среща с хора, да приема нови идеи. Той е ценен там, където е. Трябва да се върне, защото там той носи щастие на другите. Заедно с дядо Коледа, от сцената с думи на благодарност към присъстващите се обърна и кметът на Пазарджик Тодор Попов. Да се обърна към вас, мили деца! Искам да ви кажа, че се гордея с вашите майки и бащи, гордея с вашите баби и дядовци, но най-много се гордея с вас. Защото вие показахте в годините, че децата на Пазарджик са най-умното, най-смисленото нещо, с което ние заслужено се гордеем. Пожелавам ви да сте много послушни, да получите най-хубавите подаръци и да си изкарате и ни страхотни празници. А на вас, скъпи съграждани, от сърце ви благодаря, че толкова години сме заедно. Ние променихме града ни. Да ви благодаря, че оставате в Пазарджик, че тук си раждате децата, че оставате заедно да правим такъв нашия хубав град, какъвто той заслужава. Истинска еуфория предизвика появата на талантливата Тита. Тя, заедно с кмета Тодор Попов, дядо Коледа, както и всички, които бяха дошли на площад Константин Величков, отброиха секундите до запалването на коледните светлини. Почваме! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Ура! Освен светлините на коледната елха, небето над Пазарджик също се окъпа в цветове. Празникът продължи с изпълненията на невероятната Тита, както и талантите от детски хор Слава Русева.